Всичко е за теб, да. Какво ще избереш? Принцовка. Мамо, какво ще вземеш? Това много важно. Ей, супер! Мама, Това е хобито сега. това е хобито, да. Секса. Ей, начало си кинезитерапевт. Ей, сега, вече от тук нататък не е цяло. Това е. Не може да се съвмести. Не беше прав. Странно ли да се чувствиш? Всичко ще да бъде. Това е някой да видиш, че ще оправиш колата, аз така. Браво, мама. И също ще се катериш, нали? Не се. Моника. Това. Само ви останали. Как ти казваш това? Не, мама, това се рединят.